здраве да ви дава. Да остарите, да огушите, да побелите, като сме групи на Стара планина. Там от здраве да не се отървете, както казваше моята баба, ръмката. Горещата кръв. Да ни благославите, че ви водим тоя кон. Ако ачла имаш такъв кон, два пъти щеш да влезе в историята. Вземете го този кон. И пъти ще влезете в историята и ниведнъж няма да излезе тук. И нема ви сполете щастието на другите. Тук влизат в историята. Така стана тази история. Като хръстаме, като гостилница. Кой сте вие? Ние сме цигани, кони кръци. Ще е наша посестра. А водим ви тоя кон. Аз да ви го продадем. И едвам го държаме по пъча, защото това не е кон, а ламя. И ако не го трапиме, никъде по пъча, рамки. Децата ни ще мрат от глад. Ще мрат, разбирате! След като вашата нация знае само да се размножава. Една нация не трябва само да се размножава и да размишлява. Ще мрат! Направо! Така подавам. Шаман да шаман били. Къде го задигнахте този кон? От Троянската война! А кон исторически. Той е самия троянски кон. Само да го ядеш, веднага побеждаваш противника. Историята да доказва всичко каквото той е направил. Но най-важното е, че винаги побеждава. Винаги побеждава. То кон, обясте ли въпроси? Как ще обяснен? Той кон ни дава да го докоснеш. И река, и хапе, и супашката от ръка, прочее. Старшен кон, Господ да не ти дава да се качи на него. не е кон, ами сега двама човека, трима човека, едва го доведоха. Трима. И за малко ще се намира. Да, давам ви честен кръст, че е така. Честен кръст. Може цяла армия да се изпречи на пътя му. Ама какво ми ще крещи и ще почне да вика: Умиление Богородично, умиление Богородично. Ама това кон от умиление Богородично не разбира. Никак не разбира. Послушавайте, ама нали ние гледахме как всичко живо хвърля оръжието и бяга, ето ми видите, че те само жените едва пристъпваха, защото им бяха другите дълги. Тук ще е купуват коня, елате тук да се ви. То кон, да го купим ли? Смисъл, може някой ден и кон да ни потрябва. Той е добре човек да се качи на кон, ма за какво му е на троянски? По-добре се купи кобил. Кобилата, кон, си жреби, може да се роди толкова много коне, че и конница да се сформира. То може да се купи, ама може и да не се купи. Баща ми, когато беше жив, 30 години купува кон и не купи. Троянски кон не ни трябва. Ще вкераме така парица вкъщи, че няма как да изкераме после такива главоболеши на нас. Някой имаше, може да се стриже. Той кон, това не е кон. Това е дужа кравичка. На мравката път не минава. Той може и свечия да ви бъде в светилницата редом Соня. Свечи се сложи мъченика. Дето завадата на моя вещо са го мъчили. Ако той види мравка, ще се спре, ще стои, дойде мравката, премине и отиде да си гледа работа. Купете го този кон, ще го им благословите. И ако нямате икона в църквата, той може и икона да бъде. Редом с Божията майка, дето от несправедливост родила сина си. И ако нямате църква, той може и църква да бъде. И църква? Вземете седмича на всяка селска камбанария. Да. Такъв кон не сте виждали никога. Истински ангел и лебед. Има си всички зъби в устата. Може да сформира конница, може да гледа бебета, може да реже лук и прозорци може да мие и всичко може това кон. Вземете го. Вижте каква здрава опашка има. Вижте какво му е копитото. Белязано от Бога. Вижте как му е подвит корема. Купете го, за да ви къпе бебетата. Той може да изкъпа всички бебета на държавата. Може ли Абе, чакайте малко. Ама за какво не е толкова кротък кон? Не, че на нас закони. Ние като сме продавачи, продаваме, а купувачите да купуват. Ма вие не сте купувачи. Не сте. Къде такъв кон
ще намерите някога и свиреп, и кротък. Може да бъде жив за 1000, а може да бъде кротък за 5000. Всичко може твоя кон, ако толкова е кротък, че може даже да се качиш на него и пак ще стане кротък. Кротък е как човек, като тебе. Си в моята баба, фарунката. Дигайте ръцете за фарунката. Вие дигайте ръцете за фарунката. Дигайте ръцете за фарунката. Нима продължа, докато не стигнете. Амин. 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 А такъв кон не сте виждали някога. Никога. Ние, нашето потекло е фарунско. Едно време ние пирамиди сме правили. Сега ни е останало само понекратството за едната чест. Ох, добре, ще купя това кон. Ще купат коня! Ще купат коня, бе! Коня ще купат, Обаче с сижинката. Остави ни си джипката. Жита си го не дени, ами ако срещнем никое животно по пътя, как ще го вършим, ако не дени? Ама ако вие го оставите, ще ми хванете кравата. Няма да ми хванем. Няма ти хванем кравата, не на рогато, вече не налитаме. Оставите ни си джимката и целият път с добро ще споменуваме. Ако не ви споменуваме, да пукнем. Добре, щом ще ни споменувате с добро. Арай си джимката. И кон си имаме, види кон. И кон и всичко. Добре! Моята баба, фараонката, едно време казваше, ако ти не вършиш нищо в доматухата, тя тебе ще върши. От мене иска да гледам. Братя, къде ми е лисицата ми я няма? Как така, бе? Нямам я. Изчезнала. Аз ти казвах, че тя умряла. Абе, ти не разбрали, бедровник, че един селянин отишъл за риба, но бил цяла кола риба, па срещал една лисица. Ти на мен ли ще ми казваш, аз какво не съм разбрал? Аз не съм разбрал. Абе, явно! Ей, ти, спрете, бе! Спрете! Къде са ми ръкавите на шушляка? Къде са ми ръкавите? Не знам. Те струват повече от всички вас, сети заедно! Къде са ми? Купувач ли си, купувач? Ли си? Купувач. Ей! Другия път! Казвам ти! И гамашите ги няма! Оцели! Браво! Браво, бе! И гамаши няма, и лисица, и ръкави на шушли! Ти да си преживява, мама. Тук е театър. А другари, че аз крокодил ли съм? Откъде на къде той ще ми вика, че аз съм крокодил. Той се ветре капата и си прави кефа. Една крава не мога да намери. Пак аз трябва да хода да му я намеря и да му я вържа. Пет деца ти е направил Господ да го бие. Пу! И петте съм му ги изгледала. И на азбуката си ги научила и на таблицата за множение. Пу! А той ще ме изкарва, че мене съм крокодил. Само веднъж дето на панаирите е водил. Да ми купи едни гащи. Ма ти ги купи с дантели, Господ да го бие. Пу! Фу! Така като кажа, тук гъдъл. Така като кажа, пак гъдъл. Се, гъдъл. Дантели. Видяла някъде Господ да го бие. Видяла, ама не ще да си признае. Пу! Че аз мога да кося, да върша я. Камъни от кариерите да вадя. Всичко мога да правя. А той ще ми вика, че аз съм крокодил. Пу, Господу те. Пу!